Здравейте хора, сега тук имаме един клан, който преди малко левнах без да искам и сега ще джойнам. Кажете за да на YouTube. Кажете за да на YouTube. Ще имаме война, ма след като ни се направи армията. Забравих да кажа тази поредица, ще нека се решнем. То се лечи. Събираме за Кинг. Вижте нашите профили. Преди малко точно дигнах така 8. Когато мала Макс армия за 6. Може би, както гледате, не сега ще атакуваме някой. Преди малко взех 408 Dark Elixir. За Макс. Здравейте хора, вижте какви скриншоти сме правили. Падна ни се кака на една игра. Това са нашите всички скриншоти. Това беше завярване. 200 ресурси, 200 Dark Elixir, 117 хиляди. Друг път пък ми бяха нападнали дом, вижте даже тук ляво ми пише профила. И са ми били общо съм спечелил 45 купи. Тук на бил съм на първо място в Силвър 2. Тук атакнах 8. Това ми беше новата база преди отдавна, много отдавна. Тук пък на Clash of Royale имахме 140 донейта. Тук бяхме 18 във войната. Взимал съм такъв на една звезда и такъв също съм взимал на една звезда. Тук ми се падна Super Magical Chance. Тук съм като Гард Бейл. Тук ми Огин. На първо място тук отдавна бях в Силвърата Бейл. Внимание.